Здравейте хора, аз съм Ди Тауър. Днеска продължаваме с 7 епизод от нашата поредица. Ще играем срещу Асуна. Кам. И снимаме една седмица, защото бях на море. В смисъл с класа. Не можах да снимам. Така. О. Изнече се подява. Може би малко съм забрал да играем. Има нещо лагна. И така няма гол. Да. Рио, Замброта, Едмилсон, Меси. Така. Така. Малко ще спра настройки. След стиката съм взех. Удари. Ето. И май няма гол. Така. Топката е на Деко. Я изгубим, но усъсуна не успя да стрелям. О, малко закъснях. Така, пак не стана. Никой. Отпрете и мисля, че има някой плес до и дойдох. Защо изстреляхме?
О, как я извардю е. Тук дойде на Ариве. Има гол. Има гол, добре. И излезем. Топката. Сори, че ми боя много. Да се концентрирам и съм измолен. 4 часа пътувах, бях на море. Сутринта. И времето свърши. И може би ме чуете тихичко, но сори. И така. Thank you.
грешно подаване. Втори път грешно подаване. Така, още е 6-та минута. Ехе. Пропуск. Така. И така, извардихме. Сега вече не се шукавам. Така. Така. Дуспа, дуспа, дуспа! О, много силно е!
Така. О май гад! Така. И така. Загубихме. Но те са добри. Добри са. Да, малко по-зле са от нас, но пак се добрим. И това беше от мене. Чао!